Така. Здравейте хора, аз съм Точно БГ и днес ще играем епизод 2. Това е втори дубъл да заснемем видеото, защото буквално почнах игра и брат ми звънна и загубих и трябваше да изключа записа и след това да му звънна и затова загубих. Затова сега ще си върна купите. Това ще го стане. Да, супер, молата ни дей. 16 левел! Хокрайдър! Лок. Човек да не иска да си върне купите, наистина. Това барберена не му убият един... Къв беше този визард, Електровизард. Супер. Как да ги бият теската на 14 левел? Те ако не са пейтове, не знам. Няма да играя. Да, и то не спира. Ей, са още един електровизард. 3. Супер! Мечтата ми от малък, ще си стреля играта до край и ще почна друга игличка, защото тази ме нерви. Джингъл бел. Добре, тази игра да по-бързо да свърша. Брат, ще ти пусна Мега Найт, че много ме напрягаш. Айде да си знаеш, не ме предикна, да си знаеш. Давай, колко демидж би този, бе? Да се видиш какъв ще ляш. Тесла ми пуска, брат, лето. Хоп, айде да си знаем. Ей, сега тук... Как ти пусна тук нещо? Не мога да повярвам. Да, сега още по-яко. 3, 2, 1, Хокрайдър. Не мога да повярвам. Не пусна Хокрайдър. Сега Хокрайдър. Хокрайдър. Сега как не си пуска Хокрайдър, защото знам, че имаш Хокрайдър. Ама не виж. Супер. 3, дето. Виж колко би. Би над 400 демидж. Това нормално ли ми кажи? Нормално ли, бе? Един Хокрайдър да би 400. Да! И какви са ти еволюциите на кулата, сигурно? Или на Хокрайдъра, което няма даже. Супер! Виж са. Аман от ботове, бе. Ломим в едно, бе. Стабила. Сега влезна в акаунта на един мой приятел. Супер сей кайди. Не трябваше тук да вляза. Коста, аз верно ще го изтрех. Ще играя без купи. То къде беше? Ето. Пак ли трябва да си правят диги? Лок, миньони, такова. Валкир, такова. Мисля, че не пропускам нищо. Такова. И имаше Мега Найт. Примерно. Да, ето. Шимеси, на. Шимеси, айде зареждай по-бързо сега. Не е лесно да си играч в... Топър студент. Аз съм топър. Чакай. И си мога сега да го направя. О, не! Брат, дали да пусна рокет? Нямам рокет, не мога да ги спра.
И това няма. Не, сега ще ми набие нервите, защото това не е моята кола. Ето, виж са, виж. Пускам тиш миньони. Не искам да ми хитва базата. Това е база. Виж. Топло, студено. Топло, студено. Топло, студено. Топло, студено. Аз съм някакъв много забил. Топло, студено. Топло. Лок, но съм голям. Използвам лок. Топло, студено. Айде да ти топло. Да не ти студено, да ти топло. То с как ма предигна те якове? Не ме е предигнал, всъщност. Брат, направям се пускам с Меганет да си знаеш. Чакай малко. Брат, сигурно съм повече купил от тебе, како ми се кефиш. Молата, Тошко никога не яди баничка. Чакай да ти ще дошам, да ти бием едно в едно. Ой, какво будиш, идеш на стени. Тошко играе. Маля сега какво съм подготвил. Не, той като цяло мисля, че ще му подготвя някакво много голямо. Супер. Нима предигна бавен, бот. Като цяло подготвих му много яка атака, която не е лесно да се спирам. Която е много добра. Не, то Уизър да умря, то айде замина всичко. Добре, няма да му активирам King Tower. То стопли. Ще мега нойтинг. Братле, голяма шиботка. Ще ти направя така. Ще ти направя... ботка. Защо? И лош момче. Или момич. Или нещо подобно на човек. Ес, поне ес, айде. Кола. Най-накрая първата ми победа и сега ще му е молотон. И то с емот трябва да го изстрелят. Мразя се екран. Каква наградка. Или това какво е? Малеле. Не мога да говоря. Аз колко такива имам? Още много малко ме остава. Много малко ме остава. То също... не е малко. Трябва да апгрейдна поне още някой, който прямо логът. Маля, съм много смутен. Значи, преди имах такива за легендарни карти. Кой е това? Wild Card. Точно тази. 4. И в момента можеше да съм с златни скелетчета. Ма не съм. Защото съм genius. Последна игра, че и много се напрягам. Напрягам. Бъч. Да направя бъч. Топло студено. В момента дай ми топло. Братле, имам казах го от първия път. Брат, да не мислиш, че това ми е проблем, бе. Даже те яко, защото так правят дабъл. Значи, 9 еликсир срещу 12 и представи си, плюс малка помощ на колата. Представете си. Валкирата и Уизърда могат да убият всичко. Брат бяга от тук. Не, мразята! То с какво направих? То защо отиде напреди и ще стои назади? Не знам. Нишки. Супер. Мразя хора да имат скелет. На него му става сигурно малко да апгрейдни
скелетчетата. Лъчка. Еволюция Мега Найт. Много мъжко. Братле, нещо май не ти се получава номера. Брат, бягай, бот, мон, бот, мон. Мале, Валкерия, миньони и скелетчета убиха. 11, нали това? 11 плюс 3. 19. 14 еликсир срещу... Кои игра еликсир горем? Срещу, значи, миньони. 7, 10 срещу 10 еликсир. Представете си. Много добър диалект. Представете си. Брат, не. Супер! Бягай от тук, че ме дразниш. Много ме дразниш, няма да ти лежа. Искам и аз да си пусна Меганойта, защото така. Сега той ще ме бие много ясно. Да, yes. Защо Меганойта тук не е 14 лева? Брат, може да се спреш тая лъчка, защото ти направи целия живот. Умрях. Загубих. Само 2 ли бе? Какво е това бе? Кои са те следни? Това си... Разбирам. Тук, защото ми се кратят на 11 левел, също тук, и тук. Лога ми на 11, миньоните са ми на 11 и тези неща са и това и това са ми на 11 и въпините. Скелетчета не са ли ми на 13? Да видим и спира клипчето, защото така че казах. Не, на 12. Същото. Поне бяха 2400 да кажа и същото. Значи, я да направим специален дек, когато снимам видео, да е раз с него. Няма да е такъв. Лук със сигурност и скелетчета. Другото. Значи. Такива скелети няма само, защото няма смисъл. Примерно гард. Валкера, в който и да е малката пека всякът няма, не на 13 няма смисъл. Тесла. Сега да замисля, само 3 кули могат да бият по въздух. Гоблин Хът, Тесла и Инферно Тавър. Боулей. Знаеш какво ще игра? Ломбарлун. Колко ми действа? Перфектно. Кое има еволюция? Теслата. Следващото видео ще игра с този дек. Надявам се да ви хареса това видео. Абонирайте се и лайкнете. Ако искате, като цяло е безплатно, но ако искате да ме подкрепите, абонирайте се и лайкнете. Не е лошо. И ще съм ви много благодарен. И ще помогнете да правим все по-яки и по-яки видеа за напред. Добре, още рекламата към моя канал. Надявам се да ви харесал и до следващия път.